Отново сте с предаването Вяра и общество. Здравейте, уважаеми зрители. В началото вижте темите, които ви предлагам днес. Проповед от най-недостъпната част на Света гора. Специален гост на предаването монах Атанаси от Скита Каруля. Мъченик за вяра и род. 140 години от заточението на екзархантин Български. Живописни пътеписи до две светини на православието – Валаам и Атон, през погледа на неизвестния у нас руски писател Борис Зайцев, за първи път на български език. Вечно сияние над българските земи, в навечерието на празника на всички български светци. С много интересен духовник предстои да ви срещна след малко. Преди това обаче, нека да видим накратко неговата биография. Монах, който живее в най-трудно достъпния край на Светата гора Атонска, но общува активно в интернет, изнася проповеди, коментира, дава духовни напътствия. Изглежда парадоксално. За отец Атанаси обаче това е нещо обичайно. Роден е в Русия, но повече от 15 години се подвизава в най-прочутото монашеско средище на православието – Света гора. Първоначално обитава една пещера, а в последствие става настоятел на Скита Каруля, който буквално е кацнал над морето, в скалите на югоизточната част на Атон. А името Каруля произлиза от веригите и стълбите, които помагат на монасите да се придвижват по изключително стръмните пътеки в този район на полуострова. Трудната проходимост прави мястото изолирано от масовия поклоннически поток, което дава на монасите изключително предимство – възможност за уединение и молитва. Те обаче не пречат на отец Атанаси да има позиция по много от проблемите, които връхлитат света извън Атон. През март 2015 той и братството на Скита Каруля призоваха предстоятелите на православните църкви да анатемосат руския президент Владимир Путин заради братоубийствената война срещу Украйна. И това се случи след като руският държавен глава ги посети в скита им. Монах Атанаси проповядва чрез своята рубрика в интернет «Жива книга». Виждаме го да спори и с украински националисти в центъра на Киев. Изказванията му обаче не се приемат еднозначно. Хейтери в интернет го наричат псевдостарец или старец-мошенник, обвиняват го, че в изграждането на Скита Каруля е вложил 3 милиона евро. Съдейки по реакциите, пак в социалните мрежи, монах Атанаси има и немалко последователи. Една наистина неординерна личност. И как иначе? На колко души може да им хрумне да изминат пеша разстоянието от Владивосток, който е в далечния изток, до светия град Йерусалим, т.е. от единия до другия край на Азия? Отец Атанаси извървява този път преди 29 години. Тръгва, когато осъзнава собствената си греховност. Едва след това отива на Атон, където намира покой. Отец Атанаси е в студиото. Добре дошли, благословете. Бог благослови. Да ви благославя Господ и нека и аз да бъда благословен. Много ми е драго. Това е нашата втора среща. Преди 2 години ни гостувахте. И тогава и сега, особено сега, когато подготвяхме тази нова ваша визитка, недоумявам кое може да ви отведе на това толкова недостъпно място в Света гора. Там има толкова удобни, уредени манастири. Много удобних, благоустроених манастирей. Не е ли опасно да се живее на скалите над морето? Да нет, у нас довольно... Мы построили... Ние построихме... Там для... Есть и электричество. Каквото е необходимо, имаме и електричество, и пералня, и хладилник. Что является искушением. Нещо, което е изкушение за мнозина. Но я не считаю, что Не смятам, че тези неща как-то мешают монашескому. биха могли да пречат на монашеския живот. Напротив, наоборот, меньше уделяешь внимание. По-малко внимание отделиш на такива мирски грижи. Повече време остава за четене, за молитви. Отец Атанаси, знаем, че Света гора винаги имала чувствителност към случващото се в света. Независимо от това, че я наричат отделен остров от света, остров за молитва, виждаме колко много насилие става около нас. Едва ли не, почти всеки ден има терористични актове.
В Европа особено. В Русия, за съжаление също. Кой пусна това насилие? Защо се случва? Хората казват, ако Бог е добро, защо има насилие по света? Антонио Великому был. На Антоний Велики му беше даден отговор, когато питаше защо Господ е благ, а такива несправедливости стават по света. Ему был глаз, что это, внимай себе. Гласът му е отговорил, слушай себе си, това е съдбата Божия. И Всъщност има само доброто. зло, оно не имеет. Злото няма своя същност. Господ не го е създавал. Зло есть отсутствие добра. Злото е липса на добро просто. Но защо Бог допуска това отсъствие на доброто, прощавайте? Когда люди перестают жить по Когато заповедям Божьим, хората започват да живеят не по заповедите на Господ, по Божиите заповеди, мир рушится. светът се руши. Дори смъртта е Божия милост, Смертью Бог защото пресекает със зло. смъртта Господ прекратява, пресича злото. Вот. И смерть, она для одних Смъртта является за уход опять едни в небытие, но е это мучительно. потъване в небитието, но това е мъчителност, когато съзнанието сякаш потъва в Как небитието. бабочка из Или гусеницы. както пеперудата от какавидата преминава в друга сфера на вечния живот. Така че смъртта сама по себе си Благодеяние е Божие. благодат Этим Божия, пресекается. благодеяние. По този начин се прекъсва злото. Тя е благодат, когато... Носителите на злото загиват. Благодат е, когато човек е вярващ и знае, че след смъртта няма край. Когда знаеш, что после смерти нет конца. Но когато не е вярващ, Когда човек неверующий, каква му е алтернативата? Неверующий. Это опять вот невярващият това отново аще праведник едва спасается. Это большое праведниците ще се заблуждение людей, что спасят. спасаются все. Голяма Кстати, заблуда е, че всички се спасяват. Это вина очень Това е вина современных на съвременните духовников, свещеници, на съвременните которые духовници, как-то расслабляют които духовно народ, отпускат обещают духовно ему народа, спасение, обещават но му это спасение, здесь но все это имеет всичко меркантильную това има една меркантилна основа. Много е демотивиращо обаче за хората, които не могат да достигнат праведността, която да речем Достичь праведности. един монах може да достигне. Как монах может добиться праведности, А достичь это- праведности. Вы что думаете, и монахи Как смятате, все спасаются? А те, у чего смятате ли, надежда че спасти? всички монаси се спасяват, след като обличеш черни дрехи се спасяваш? Това не е така. И, ну как? Наоборот, мы должны Напротив, будоражить людей. ние трябва да тревожим призывать их хората, да ги к покаянию. призоваваме към покаяние. Ведь зрение грехов своих – это дар. Виждането на своите грехове, това е Божий дар. Позволяет человеку увидеть Това себя позволява на човека да види и себе си покаяться. и да се покае, защото човек, който не вижда себе си, особено когато свещениците казват Господ ще прости, Каждый раз на заповедь, всеки път на изповедь приходит на человек, изповед, когато отиде човек, изповядат се в едни и същи грехове Это покаяние. и сякаш това е называется. покаяние, А это не наричат го покаяние. покаяние. Това Покаяние всъщност не е есть покаяние. изправление. Покаянието е поправене, изправене. Когда пришли Когато фарисеи, фарисеите отиват при Иоанн Крестител и чул, че отпуска греховете, той им казва, кто вас научил бежать от кой ви е праведного научил гнева? да бягате Несите от плоды праведния грях, донесете плодовете на покаянието. А сейчас у нас согрешил, Сега, прости. след като съгрешил, ще ти простим. И с Да, това ма, приключва. знаем, че пък апостол Павел казва, винаги има едно жило, което си е в нас и колкото и да се каем, И несмотря на това, трудно го преодоляваме. много мы каемся, трудно преодолеть это. Уж простите, как есть, так и есть. Извинявайте, но щом така стоят нещата, те са такива наистина. В жизни вечной достичь это, Да достигнеш вечен живот за такой приз нужно за такава награда, трябва да се работи и жертвовать. и трябва да се правят А мы жертви. как хотим А и в ние этой какво жизни искаме и в този Царство живот Божие. да живеем в прохлада и да постигнем Царството Божие.
Самый легкий путь, конечно, это Най-лекият път путь мученичества. е пътят на Вот, мъченичеството, но потому что это мгновенно. защото това е един моментен акт. Изповядал се. Изповедничество. Вот Това у е нас, актът на кстати, это изповедничеството. Мъченичеството при нас неправильно с греческого переведено. е Вот, преведено неправилно от гръцки мъченик. у греков мартир. При Свидетел. гърците това е свидетел, свидетел на Христос. Обязательно нужно, чтобы человек Задължително положил за човек Христа свою жизнь, трябва да положи живота си за Христос, веру в Христа. да изповядва Христовата вяра. Ну, а труднее, конечно, По-трудно е, прожить разбира се, праведник. да живееш като праведник, да прекараш живота си като праведник. Господь нам Защо пример показал. Господ ни е смертью на показал кресте, вот, пример за нас със смъртта си на принеси кръста. себя в жертву вообще Богу. Принеси се в жертва на Господ. В жертву это значит А жертва за Господ, това е жертва и за хората, за родината. А това, че в света сякаш ние нямаме усета за жертвата. За това, че трябва да работиш за благото на обществото. Безвъзмезно. Не значи ли това, че нашия свят някакси все повече се доминира от егоцентризма ни? Находится под доминацией егоцентризма. Че това е големия бич на съвремието. Это самый страшный бич для современности. Ну да, и это Да. культивируется. И това се култивира. Но это егоцентризм. Это Но путь егоцентризмът сатаны, е вот, пътят на сатаната. вот и финал видим. И финалът се вижда. Падение великое. Това е едно велико падение. Что я не знаю, почему Не знам страсти защо людьми овладели. страстите са овладели хората до такава степен. Разбирам, че имаме и зрители, които са на телефона. Здравейте. Здравейте, господин Благоев. Обажда се вашата редовна зрителка Натали Милева. Здравейте. Бих искала да задам следния въпрос на отец Атанаси. Отче, аз съм жена. За съжаление няма как да посетя Света гора. И виждам, че вие сте образован, духовен и много културен човек. Исках да ви питам, всички монаси в Света гора ли са като вас? Бихте ли ни разказали повече за тях? Благодаря ви. Следващ зрител, здравейте. Ало, здравейте. Да, здравейте. Казвам се Филип Никол. Здравейте, господин Никол. Почитания към вас и към вашият многоуважаван гост. Благодаря. Бих искал да Да. попитам един въпрос. Как всъщност се изхранват и издържат монасите в Света гора? И как протича един обикновен ден в Света гора? Благодаря ви, интересен въпрос. Благодаря. Да, это не совсем интересно. Това не е чак толкова интересен въпрос. Битовите неща не са ни интересни. Вообще совершенно не думаю. Изобщо не мислим за това. Господ винаги изпраща каквото е необходимо. Вижте в интернет какво сме построили. Казват, че това е Кремъл на Каруля. И мнозина имат претенции към мене, че съм построил нещо за милиони, 3 милиона или там колко казват. Кто сколько? Потратили мы на него... Изразходвали сме 700 хиляди, някъде около тази сума. Изглежда невероятно, защото в такива условия да се строи, но при съвременната система на рушвети, на корупция биха откраднали 10 Все пак милиона. да задоволим любопитството, разбирам, че става въпрос за млади хора. По-добре да се занимаваме с духовните въпроси. Макар и с две думи, какво представлява живота на един светогорски монах ежедневния? Монаха в фоне повседневная жизнь. Ну, каждый по-разному. Всеки по различен начин прекарва деня. Чем отличается Афон от духовной По свободы? какво се отличава Атон? Това е духовна свобода. Всеки може да избира как да живее според силите си, според духовния си настрой. Всеки манастир има свой устав, разбира се. И всяка келия има свой устав. И естествено, ако човек не може да се побере в тези рамки,
Казахте духовни въпроси, не мога обаче да се въздържа да не ви припомня, което също има отношение към духовната тема, едни ваши думи от предишното ви гостуване. Да ги чуем и после ще ви задам въпрос. Антихристът е преди всичко една духовна същност. Но это будет полная противоположность Това ще е Христу. пълна противоположност на Христос. Вот. Ну, внешне, поначалу он будет... Първоначално, его примет мир сейчас. той ще бъде пред от света. Сейчас все возрадуются Сега его приходу. всички ще се Наконец-то възрадват пришел этот на освободитель. идването му. Най-после идва Освободителя. Да, но когда все будут обольщены, Но когато всички ще бъдат прилъстени, свое естество. той ще страшно. представи своето страшно естество. Вот сейчас Путин это предтеча Сега антихрист. Путин е предтеча Вот на это, антихристът. конечно. Разбира се. Это некий такой Това е миниатюрный един миниатюрен... такой вот комикс, шарш. Това на е един антихриста. шарш, един комикс, шарш на И антихриста. то его, И вот это человек Това без е совести, човек без без чести, съвест, без чест. И как его вся Россия, И 90% цяла Русия, 90% от хората в у Русия него зашкаливают эти рейтинги. са там за все. него рейтинга му бие на тавана, самом деле это а же, всъщност това духовно зрячему человеку, на човек, сразу же който има видно. духовен взор, веднага вижда какви са нещата. Отец Атанаси, още ли смятате, че руският президент е някакво жалко подобие на антихриста? Если я так поменял резко мнение, значит, Ако сменим така я рязко несериозен мнението си, това би означало, че съм несериозен он човек. еще более усугубил. Той задълбочи още повече тази тенденция. Човек виновен, Този човек как я ее е называю, виновен, русалки. както го наричам, на мелачката за руснаците. Это вот что творится в Донбассе, это Това, което истребление става в Донбас, това е избиване на славянската раса. Не раса, Не вообще расата, белая раса. изобщо на бялата раса. Защо Бог допусна два християнски народа? Две християнски държави, Украина и Русия. Това е гордостта. Отново стигаме до Она гордостта. была присуща Тя вот беше славянам, присъща на славяните от край и вам, време. болгарам, кстати, тоже. И на вас, за вас, за Мы българите всегда също. вот не могли, Винаги всегда междуусобная брань у нас была е имало перед лицом междуособен конфликт между нас пред лицето на хазарите, на монголците, на монголите, на номадите. Завършвайки този разговор, искам да ви помоля да коментирате едни думи, които прочетах наскоро в едно ново издание на български език на Лимасолския митрополит Атанасий, който казва, всеки вярващ трябва да стане една света гора. Должен превратиться в святую гору. Ну, я не знаю, как это такое сложное... Не знам толкова как это сказать, сравнение, сложно сравнение, как можно интерпретировать. как може да бъде интерпретирано то. Ну, по-своему. Това е, ще кажа как мисля аз. Святая гора, Света для нас, гора, вот вообще православным изобщо за християнам, православните християни, является примером духовной е свободы. пример за духовна свобода. Вот. Даже вот то, что, даже то, что сейчас вот бытует Дори мнение, това, что че съществува монахи сега не должны мнението, че монасите обществено-политической жизнью не трябва да се интересуват это- от обществения, от политическия живот. Это вражий посыл. Това е вражески призив. То есть вывести вот с арены поля боя Врагът желая да изяде от самого своего бойното основного поле противника. основния Как я си уже говорил, противник, что както вот вече ведь споменах, любое движение, всяко едно политическое, движение политическо, любой конфликт имеет всеки свою един конфликт подоплеку, има своята основа, духовна основа. И все вот эти И войны, всички тези они есть войни проекция са духовной брани на проекция материальный на мир. духовната И битка особенно это върху вот
материалния свят. Особено добре се вижда това сега. Всички тези процеси, които се случват сега, те са в руслото за подготовката на идването на Антихриста. Затова монасти, както казва апостол Павел, нашата битка не е срещу кръвта и плътта, а срещу началството, срещу властта, срещу управляващи света в сегашните времена. Затова ние трябва да сме начело. По какво трябва да приличаме на Атон с духовната си свобода, защото духовната свобода Духовната свобода не представлява покорство. Послушанието, истинското монашество, монахът по собствена воля стига до послушание. Но когато под натиска отвън, както сега и Атон е подложен на този натиск от страна на властта, на парите, много изкушения съществуват и които оказват натиск, но все пак духовната свобода си остава. По какво се различава атонското монашество от руското? Не знам, не познавам добре българското, но смятам, че болестите са еднакви, защото те не по собствена воля, нашите руските монаси не по своя воля преминават в послушание, се отдават на послушание. Това е робска покорност, покорност пред началство. А робът винаги е лукав. И сега, когато се случва всичко това в света, всички се прикриват с прословутото «спаси се сам» и мнозина около теб ще се спасят. По този начин малодушието, ледността си прикриват и като погледнеш «спаси се сам», те с това се занимават, те се спасяват сами. Строят нещо, събират някакви неща. Всички се въртят в материалната сфера. От една страна казват, отче, ти се увличаш. В какво съм се увлякал? От край време Иоанн Златоуст е бил публицист. Той не е бил богослов. Имате преди вашите проповеди, вероятно. Свои проповеди. Това не са проповеди. Когато виждаш, че твой народ загива, сега има нещо много опасно. Особено от страна на Русия. Те изкушават Атон. Нима това не е политика. С какво го изкушават Атон? Чем изкушават? С пари. Например, когда да речем, это что, не политический акт? Не е политически акт това, че игумен Ефрем донесе пояса на Богородица преди изборите на Путин, когато се смъкна рейтинга, когато на Болотния площад се събраха хиляди и изведнъж Костя Малофеев го направи всичко това. Този милиардер. Милиардер, който е възпитаван от Ротшилдите, бил от малки, от детинство в лагери. А преди анексията на Крим, когато докараха не мощите, а даровете на влъхвите в Русия. Отново Костя Малофеев е един от идеолозите на голямата православна общност, която трябва да е под егидата на Русия. Не знам как се наричат тези канали телевизионни, но врагът мимикрира. Сейчас же происходит вообще в этом мире происходит зло подменяется добром. Случва подмяна на злото с добро. Вернее, лжи. По-точно се подменя с лъжа.
дают, ну это вот, ну сейчас даже вот съвременное понятие. Дори Гордость — это съвременното уже понятие добродетель, гордост представлява добродетел, а не страсть. а не душепагубная. страст, която погубва душата. Прелесть — это нечто Прелест, красивое. това е нещо красиво, Вместо заблуждения. вместо да е заблуда. Вот то же самое и Същото Малафей, и вот он с выдает себя за Малофеев. Той се православного. представя за Так вот, православен. и это же еще, они И още стараются нещо. заручиться. Вот, Те се стараят да си заручиться гарантират поддержкой Святой Горы в подкрепата своих на злодеяниях. Атон, на Света гора за злодеянията си. И разве должен молчать? Нима трябва да се мълчи в този случай. А как се отнасяте към как тази го идея, относите която лансират сега? и хора като цитирани от вас Малофеев, че Святата Русь ще спаси света и православието? Това не намирисва ли малко на етнофилетизъм и нерес? Вот нас в 90-е годы През вот этими 90-те лозунгами години с тези лозунги не докараха всички нас до сегашното положение, когато чуждоверците взеха властта в нашата страна, внушаваха ни, че това не е работа за православния човек да се занимава с бизнес, с политика. Ние се въртяхме в видео по тази канавка, когато евреите завземаха нашите фабрики, дворци, параходи. Аз ни казаха, нищо, сега мощите на Серафим Саровски ще се вдигнат и всичко ще е наред. Царят ще дойде и ще дочакаме в крайна сметка антихриста. Благодаря ви много за този разговор, отец Атанасий. Надявам се той да е бил полезен и за